Хайде де! Хайде де за сега как се търкаля. Хайде, чичка. Там си на дупката. Там си на дупката, затова не можеш. О, какво е черното нещо, мама, с което те снимам? Апа, да не се стърчиш тук само. Има тук едно черно. Едно черно нещо. Ба. Ба. Къде отиваш там сега? Там не може, мамо. Не може, мамо, там. Там има препятствие. Бубо. Ба. Марки. Ба. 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 Ба, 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 ба.